Значи 1912 година се случват едни събития, които се наричат Балканска война. Балканските войни, т.е. войните, които се водят в него период, 12-15 година, са две. Първата от историците е наречена Балканска война. Втората е Междусъюзническата война. В Балканската война, след тях последва, разбира се, и Трета война. Това е Първата световна. Но първите две войни са чисто балкански. И в тях основни действащи лица са от една страна Османската империя, която се защитава. От друга страна са България, Княжество България, Кралство Гърция, Кралство Сърбия и Черна гора. Тези четири държави воюват срещу Османската империя, като имат претенции към различни нейни земи и се стремят да ги присъединят към собствените си граници. Войната се води най-вече по суша. За България почти изцяло по суша и съвсем малко по вода. Апропо, трябва да кажем, че тогава все още въздушни военни действия не са били възможни. Малко по-късно вече започват военни действия и по въздух. В световен мащаб, не само тук, при нас. Въпреки факта, че България няма флот, особено военен флот, се е налагало, когато българските войски воюват в Одринска Тракия, така наречената, да получават някаква подкрепа и по море. Там обаче с българските кораби, които са мънички като размери, са слабо въоръжение и съответно са малко на брой, трябва да противостоят на един от най-силните флотове за него време, на една от най-могъщите империи, Османската империя. И така, на 8 срещу 9 декември се получава от капитан първи ранг Димитър Добрев, командващ на флотилията торпедоносци. Ето неговия паметник. Се получава заповед за атака на ето този кораб. Това е Дръзки. Другите три са летящи, строги и храбри. Тези кораби, нещото, което правят, напълно отговаря на техните имена. Както виждате, кораба не е нещо кой знае какво. С слабо въоръжение. Най-силното оръжие на кораба е това оръдие, с което няма как да се потопи флагмана на Османския флот в Черно море, в акваторията на Черно море. А това е тежкия крайцер Хамидие. Тежък крайцер, за тези, които не знаят, това са по него време клас кораби, които са почти непотопяеми и са най-могъщото морско оръжие след броненосците, така наречените броненосци. Единственото ефективно оръжие, с което разполагат нашите малки корабчета, торпедоносци, са ето тези торпедни апарати и съответно торпедата, които изстрелват от тях. Трябва да се каже обаче, че в него време ефективността на тези торпеда като точност, като далекобойност и изобщо е много ниска. Много ниска. Значи около 40% от тогавашните
торпеда, които са изстрелвани. Това е, нали, статистика в световен мащаб. Дори да улучат целта си, не се взривяват. Пред цялата тази ситуация, ето тук е кармата на кораба, това, което се вижда, е входа към палубната тоалетна. Много важно място. А долният люк води до склада, който е служил за артелна. Всъщност, или да не се бъркам, или не, всъщност това е люка, който води до кают компанията. Стаята, където се подвизават офицерския състав на кораба, командния състав. Ето онзи люк, който се вижда е там. До него има и друг. Значи този хоризонталния люк, там е артелната. Под торпедния апарат е двигателното. Започва двигателното. Всъщност ето тук, под тези люкове, е точно, да го кажем по друг начин, машинното отделение на кораба. И съответно, значи този тип кораби, просто който е издържал на тях да живее, си един вид герой. Половината от кораба е машинно отделение, другата половина е мястото за съхранение на боеприпасите, сиреч на торпедата най-вече, и на амунициите за това оръдие, разбира се. Имало и още едно такова оръдие на всеки един от корабите. И съвсем малко място в носовата част е имало там, откъдето се изстрелват самите торпеда. Ето го, носният торпеден апарат, който е един единствен. Това е другия минус, че имат само един единствен торпеден апарат, не като съвременните подводници. С по 4, да не казвам, че има някои, може би и с повече. Нали. Така че, ето тук, зад тази част от ламарините, са спяли на подвижни койки матросите. Много трудна задача са имали тия наши кораби. Но, в крайна сметка, Дръзки успява да торпедира Хамидие. Хамидие, това е документирано, разбира се, почти потънал, едва му успява да се върне в базата си в Истанбул, където е възстановен, но е изкаран от строя до края на войната. Това е историята на този кораб Дръзки. И това е съответно и най-големия успех на българските военноморски сили по време на Балканската война. Пак казвам, ние не сме някаква голяма морска сила, но все пак имаме с какво да се гордеем. Това е за Дръзки.